През 2007 година, като млад стажант в космическия център Кенеди на НАСА, тя поставя ръка върху обшивката на космическата совалка Атлантис. В този момент тя усеща тежестта на историята, силата на иновациите и искрата на възможностите. Тя участва в обучение за ракетни системи и интеграция на полезен товар, но едно осъзнаване я поразява дълбоко. Твърде малко хора в тази лаборатория изглеждат като нея. Тя започва да се пита какво би станало, ако възможностите в STEM, наука, технологии, инженерство и математика не бяха ограничени от произхода. Ако всяко младо момче или момиче, независимо от къде идва, можеше да се види в науката и инженерството. Този въпрос повежда по нов път. През 2012 година тя се основава Estemberg компания, създадена не само за да предоставя иновативни инженерни решения, но и за да отваря врати за другите. Още от първия ден тя знае, че силата и не е само в техническата експертиза, тя е в комуникацията. В НАСА тя се научава как да превежда сложните системи в истории, с които хората могат да се свържат. Сателитите се превръщат в истории за връзка. Платките в истории за общност. А комуникацията променя всичко. Тя отваря вратите на заседателните зали, носи договори с НАСА и компания от Fortune 500 и дава платформа да вдъхновява ученици в класни стаи, които никога преди не са виждали инженер, приличащ на тях. Тя казва на всяка публика: комуникацията е мостът между иновацията и въздействието. Estemberg бързо нараства, превръща се в една от най-бързо развиващите се частни компании в класацията Inc. 5000 реализира над 200 инженерни решения и наема разнообразни таланти чрез партньорства с исторически черни колежи и местни технологични центрове. Но тя иска да стигне по-далеч, да внесе STEM в домовете. Затова през 2022 година тя стартира Lingo – комплекти за практически STEM опит, пълни с сензори, микроконтролери и наръчници за проекти. С всеки комплект кухненската маса се превръща в лаборатория, а всекидневната – в център за иновации. А с виртуално менторство учениците навсякъде, в града или селото получават достъп до програмиране и роботика по забавен, приобщаващ и овластяващ начин. Резултатите говорят сами за себе си. Над 5000 комплекта, изпращани всяко 3 месечие, 40% ръст на увереността на учениците в кодирането и училищни райони, които отчитат възродени клубове по науки и процъфтяващи научни панаири. Но истинското въздействие не е само в числата, то е в лицата на учениците. В гимназист, който открива аерокосмическите технологии чрез ракетен комплект. В момиче, което пише първия си ред код, за да проследява дивата природа. Затова тя продължава да изнася лекции, да наставлява и да съветва политици, защото STEM е нещо повече от уравнения и експерименти. То е за създаване на пътища, изграждане на мостове и разказване на истории, които правят науката достъпна и вдъхновяваща. И ето нейното послание към вас. Вашият глас е толкова важен, колкото и уменията ви. Не е достатъчно да създадете нещо изключително, трябва да можете да го споделите, да го обясните и да поканите другите да се присъединят. Защото комуникацията е мостът. А когато този мост бъде изграден, иновациите не просто се случват, те създават въздействие, което променя животи.